Животът на Кристиян Георгиев се преобръща, когато миналата година му поставят ужасяващата диагноза невроендокринен тумор на надбъбречна жлеза с разсейки в черния дроб, бъбреците и коремната област. След като се консултира с български и чуждестранни медици, се оказва, че единственият шанс на Кристиян да живее е лечение в Турция. От август месец минах 6 курса на химиотерапия, които са 3-дневни. Това са почти 18 цикъла. Успяха да стабилизират част от разсейките. Някои изчезнаха, други се появиха наново в коремната област, но като цяло дават надежда, че мога да бъда излекуван. За целта са предложили на Кристиян иновативно лечение с изотопи на стойност $51 000, сума, която далеч надхвърля възможностите на семейството му. Имате ли някакви събрани средства вече? В момента няма никакви тези химиотерапии, както изследвания, ядрено-магнитни резонанси в Турция, просто за съжаление нямам възможността вече. Лечението, което предложиха с изотопи, трябва да започне най-късно в началото на месец февруари, което означава, че парите трябва да ги събера в рамките до края на месеца. И за съжаление, просто времето е много кратко, много малко. Ако искате да помогнете на Кристиян да се справи с най-тежката битка в живота си, може да го направите чрез дарение на посочената банкова сметка. В момента в какво състояние сте? В момента в горе-долу добро състояние. Успявам да се грижа за децата си. Те също се грижат за мен, разбира се. Усещам се добре. Доколкото може, разбира се, с тази болест, но чукам на дърво, в момента съм на крак. Ние сме голяма опора за баща ни, като най-голяма опора според мен, нали, така е брат ми, който в момента, нали, той работи като цяло най-много, той поддържа нашето семейство. Аз се старая да помагам колкото се може повече в къщи, ако трябва да почиста, ако трябва да извърша някаква дейност тук. И се старая най-много също така и психически да помагам. Неприятности, стрес. Почваш да вече да мислиш, нали, като разбереш за тази страшна болест. Вече един път сме минали през тази болест заедно с баба ни. Какво ще правим? Не можем ли да се лекуваме? Не можем ли? Откъде ще съберем пари? Как ще намерим средства? Как ще се справим? И общо взето почва една борба. Страх на страх. Почваме да се бориме. Пожелаваме си най-напред баща ни да ни се оправи и да може да се живеем както си бяхме преди, щастливи, здрави и без притеснения. Ти какво ще пожелаеш на тати? Да е здрав и да не се разболя. За съжаление, единственият вариант за моето излекуване, това е назначеното лечение в Турция, така че моля, кой с каквото може да помогне, сумата е непосилна за мен и за моето семейство.